В статията си във вестник Варненска поща от 15 юли 1926 г. инженер Димитър Славов пише: след тежките кървави борби за народни бъднини, изродени по вина на тежките условия, при които българският народ е поставен да живее, днес ние насочваме силите си към общо изграждане на собствените си съдбини по пътя на културния прогрес. Прочее, напред в общото изграждане на първите музикални народни тържества във Варна. Първите български народни музикални тържества ще станат на 23 юли 1926 г. до 2 август включително в летния общински театър при участието на оркестърът на Лейб-гвардейския полк в увеличен състав, Плевенският певчески хор в състав 85 души и другите изпълнители и диригенти. Настъпва дългоочаквания ден. 23 юли 1926 година. Тържественият марш на Добри Христов отеква далеч от морския бряг. Той ознаменува една дата, която творците на българската музикална култура ще запомнят. 31 юли прозвучава една музикална пиеса, която по-късно ще се превърне в мото и девиз на Международния музикален фестивал Варненско лято. Прочутата българска рапсодия Вардър, изпълнена от автора Панчо Владигеров и неговия брат цигуларя Любен Владигеров.